вечер и честита нова година, уважаеми зрители! Слънчево време в първия ден от януари, слънчево още по-топло с изключение на утре и все по-малко ветровито до събота. В близките часове по-ветровито ще бъде в източна България и по Черноморското ни крайбрежие, където ще духа умерен северен вятър. В останалата част от страната вятърът ще отслабне и ще бъде слаб от северо-запад. Температурите утре сутринта от минус 5 до 0 градуса, в София минус 4. Следобед ни очакват стойности в интервал от 2 до 7 градуса. Ще бъде предимно слънчево с слаб до умерен северо-западен вятър, който в следобедните часове ще се ориентира от югът. То ще остане морския бряг, но вълнението ще отслабва. И от морето към планините, все повече отворени писти в планинските ни курорти и все по-добри условия за любителите на белите спортове. Много добри условия и за туризъм утре. Слънчево, по-малко ветровито, сумерен, временно силен северен вятър, максимални температури в планинските ни курорти, Боровец минус 2, Пампорово минус 4 градуса. Слънчево време не само у нас, но и в по-голямата част от Европа, обхваната от обширна област от високо атмосферно налягане. Продължава затоплянето на Скандинавския полуостров. В Стокхолм температурата утре ще достигне 9 градуса, но почти навсякъде на полуострова е обявено предупреждение за интензивни вежи и опасно силен вятър. Опасно време и в Австралия, която освен от пожари отново е обхваната от екстремни горещини. В много райони от страната температурите надхвърлиха 45 градуса, а Виктория, разположен в южни части, са измерени 49 градуса на сянка. Прогнозите сочат, че в близките дни там ще става все по-горещо. У нас слабо затопляне в петък и събота, когато ще започне увеличение на облачността и очакванията са за нови снеговалежи в края на тази и в началото на новата седмица, за силен вятър и бързо понижение на температурите, по-съществено на максималните. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!